вечер обявих една конференция в Zoom. Темата е как се отнасяте или какво за вас е така нареченото дистанционно обучение. Искам да кажа някои неща. Интересно ми е как дадени хора биха ги възприели и също така те какво мислят тия въпроси. Знаете, че заради тази COVID истерия, тази учебна година вероятно много често ще се прибягва до това дистанционно обучение. По едни чисто, така бих казал, глупави причини, но пък всяко зло за добро. Видим някой дали ще дойде. Ако не дойде, аз ще си разкажа каквото имам и ще направим така едно предложение. Може да аз се обърна към групата на небезразличните граждани със своя така идея. Сега даже още самото начало ще кажа тая идея. Вижте, едно училище сега казаха минало поради заразяване и така нататък. Заразяване от, как го нарича, безсимптомен носител на коронавируса, на китайския вирус. Той заразил много ученици и учители нямало заразени и сега цялото училище минава на дистанционно обучение. Добре, ще минат сигурно и други училища, ще минават, едни ще се връщат, ще има така многообразие. Дистанционното обучение на влизане. Преди години беше ЕРС, мен преди 4-5 години ме възприеха като човек, който е не наред съкъла, предполагам, така ме възприеха, като аз предлагах на мои ученици, които не са, които предпочитат, вместо да идват в час, вкъщи да си стоят и да се свържат с мен и да провеждаме, да разкажат какво са разбрали по темата по интернет, т.е. дистанционно да общувам с тях, да ги обучавам. Им казвах тогава, това нещо, то се възприемаше като скандал, но аз им казах, че това е друга възможност. Някой отсъствал, болнични бил и прочее, изпуснал материал, да се свържа с мен, ще поговорим, ще по интернет, ще си умениме така мисли по темата, ще научи някои неща, аз ще науча нещо за него, как мисли по дадени въпроси, доколко е напреднал в така изследването на тези въпроси, защото всичко в философията трябва да се изследва, да се търси истината. Какви усилия е положил, това ме интересува, има ли желание, разбира ли смисъла на тия неща. Тогава аз го предлагах и директорите подскачаха, директорката, която бях, тя каза, че това е абсолютно неправилно, незаконно и прочее. Също съм правил занимание в класната стая по философия, съм го записвал и съм го слагал в интернет. Идеята ми беше родителите да могат да разберат как върват занятията, да се видят от много хора, интересуващи се от образование, какви са реалните проблеми в обучението по философия или в това училище, или в този клас и така нататък. Идеята ми е била, примерно ученици, които не могат да присъстват в час по някакви причини, да могат вкъщи да си пуснат това клипче, да видят за какво сме говорили, да се информират. Пък много е интересно, примерно като се натрупа сбирка от такива клипчета по дадени теми, да видят как в други класове се е обсъждала, защото в един клас дадена тема се обсъжда лошо, не се получават неща, друг клас се получи и това е прекрасно да се обменя така, и идеи, и информация. Може да бъде изключително интересно, ако се направят хубави сбирки,
Обаче аз не съм се старал, нали, да правя някакви, кой знае какви специални занятия, смисъл да демонстрирам, нали, изключително. Мен ми интересуваше реалната картина каква е. Това се възприе също като скандално, нали, хайде да не говорим по тази история много, но това, че учениците, камерата в началото беше обърната така към класа, но половината от класа, които не искаха, можеха да седнат от едната страна, да не ги вижда камерата. Между другото, камерата и да ги виждаше, почти не можеха да се разпознаят, защото е леб камерка, малка и некачествен запис. Както идеята, тогава се вдигнаха едни глупави такива истории. В един момент аз почнах да обръщам камерата само към мене, както сега съм я обърнал, за да такива глупави възражения да отпаднат. И още има в интернет, в моя блог, т.е. в YouTube съм ги качвал, но те в моя блог могат да се намерят тия сбирки от занятия по философия. И това е правено преди повече от 10 години. И е също интересно да се види какво се е случило. Та сега моята идея. След като в тази учебна година ще се случват какви ли не истории, ще има виртуално обучение, ще има пандемии, свръхпандемии, мегапандемии, сигурно ще измислят какви ли не глупости. Вируси винаги имало и човечеството е живяло и оцелявало. Сега, нали, апокалипсиси да ни правят, това са идиотщини. Нали, идиотщини, абсолютно. Всеки дневно умират много повече хора от сърдечни заболявания, от какво ли не, от катастрофи и прочее. Пък защо не се загрижиха за това? Защо трябва вируса, китайския вирус, да има толкова специално място, толкова голямо внимание? По цял свят умират от сърдечни заболявания, от затластяване, от не знам какво си, от какви ли не заболявания има. И защо за тях не се говори? Много повече хора умират от тях, да се търси начин, нали, да се спасяваме, да водим да промяна в живота в не знам си какво, за да се решават тия проблеми, а са някакъв китайски вирус ни правят на идиоти. Както и да оставим това. Та, щом като ще има такива времена, какво пречи? Чакайте да видим, има ли тук някой? Само аз съм. Да, само аз съм за сега. Да видим някой дали ще се престраши. Я дойде, между другото имаше само 10-15 минути. Откак съм обявил такава възможност. Някой, ако е, то почти никой не е могъл да види. Идеята ми беше съвсем случайно, ако някой попадне. Няма никакво значение. А всъщност има значение, защото е хубаво да обсъдим тия неща с даден човек или дадени хора. Но и да не е конференция, а да е мое изложение. Мен пак ми се приспя, защото пак бях нощна смяна. Аз като съм нощна смяна, на другия ден съм като труп, така. Като отпаднал се чувствам. Ето сега рано-рано ми се приспало, защото не съм спал цяла нощ. А днеска малко дремнах така. Както идеята. Сега, идеята ми е такава. Интересно е, че в дадени училища, нали, това дистанционно обучение, около него се пази пълна тайна. Да не би, нали, да се... Сега не знам от какво толкова ги е страх, но мога да се досещам от какво ги е страх. Защо примерно? Сега, хайде да речеме това, че се виждат лицата на ето такава в Zoom, примерно, или по някаква друга програма, като говори учителя с учениците и всеки, който се изказва, лицето му се вижда, ако искат да се слагат маски децата, за да не, защото има там закон за закрила на детето и прочее, закън да не се види лицето му, нали, не знам по какви причини, някакви пак глупости, но
ако детето, родителите му подпишат декларация, че не възразяват да бъде снимано, да участва в такива. И тия записи да се са съвсем открити. Всеки, който иска да може да присъства, примерно родител да може да присъства на занятията по философия или по химия или по математика или по история на своето дете или на класа на своето дете. Да присъства родителят. Някакъв друг учител, да речем от същото училище или от махалата или еднакво, който се интересува, защо да не може да научи. На цялото общество ние трябва постепенно да минаваме към този модел на учещата общност. Като се учи в училищата, има много хора извън училищата, които не са научени. Например, не знаят математика, не знаят история, объркани. А училищата са образователни учреждения. Те не съществуват. Според мен би трябвало този ресурс да се използва от всички. И сега чрез виртуалното, чрез онлайн обучението, чрез дистанционното обучение, имаме шанс всички, които се интересуваме, ето примерно учител по философия от едно училище си води някакси занятията. Учител по философия от друго училище може да е в другия край на България, го интересува как водят колегите му по философия в други училища. Защо да не може учителя по философия, примерно от Ямбол, да види как се водят занятията по философия в Софийско училище и обратното. Но аз не мога да разбера защо трябва да се крие. Крие се вероятно по единствено по тая причина, че се обучението е некачествено, несъвременно, не срамуват се учителите да покажат на цялото общество. Вижте, в Подигото даже, нали, виждате целия град. Там са отишли на края на годината, учителката изпитва, всички наблюдават, задават въпроси и така нататък. Това е било през Възраждането, през така нареченото турско робство. А в днешно време, 21 век сме, нали, да държим в пълна секретност това, което става в училищата или в обучението между учители и ученици, било примерно по дистанционно, чрез дистанционното обучение. Аз, моята идея е, ще напиша такова предложение и до Министерството, и до инспектората, и до директор, да има пълна прозрачност. Да можеш да отидеш в сайта на всяко училище и да видиш по философия тая седмица се водили ето кои си занятия и да видиш, да можеш да отвориш, да видиш как е протекал часа и по философия, и по химия, и по биология, и по география, дистанционно, като самозапис. Това е огромното предимство. Тогава има безчет неща, които са ценни, които могат да се така, да се обогатяват и други учители, и други ученици. Примерно, учениците от едно училище не им харесва начина, по който дадения учител води по дадения предмет. Съседното училище може да има много по-добър учител. Нали? Това е, не дейте да мислите, че нали, няма нищо лошо. Учениците нямат възможност да избират учители. Да, обаче, примерно, децата се познават, нали, общуват и така нататък. И по някакъв начин в дадено училище са разбрали, че примерно часовете по философия преди кой си учител са много интересни и може да се видят от в сайта на това училище. Там да се има по всеки предмет клипчета по теми, нали, да се види коя тема и това ще бъде много интересно за тия ученици да отидат да видят в друго училище, при друг преподавател, други ученици, как общуват, как водят, кое е по-съвременно, кое да се сравнява и също така да се върви напред, да се развиват, защото иначе една такава мухлясала, как да кажа, устаряла, много архаична, ли, каквато ретроградна система, където всичко е нали,
се прави както преди 5 века или не знам си как, или всичко е, ето такива глупави съображения, сакън ще видят, пък ще говоря за нашето училище, пък ще се изложиме. Какво като се изложиме? Това е истината, реалността, пък ние като се изложиме веднъж, два пъти, пък това е позитивен смисъл има, защото ще се засрамим евентуално, пък след това ще почнем да мислим какво да направим и така нататък. Ето дойде Виктор, заповяда. Не знам дали си е купил. Виктор, дали си е купил микрофон? Няма пак микрофон, Виктор. Та, господин Виктор, аз това говорих тук, че като има... Интересува ли ви първо темата? Ако искате, пак пишете. Чакайте да видим, може ли да се пише. Слагам. Така, само момент да видим. Да, излиза. Момент да я прочита, да. Какво за вас е дистанционното? Как го оценявате и какви възможности има и дали ние се ползваме от тях? Ето сега. Да, за вас е неприемливо, казвате. Ами, в смисъл, че в сравнение с присъственото обучение, да, вие сте преподавател. Чудесно, че сте преподавател. И сега искам да ви кажа, вие не можахте да го чуете, в резюме ще ви кажа. Моята идея е, като въпреки, нали, всичко, вие казвате, че то е не толкова приемлива форма, защото вероятно присъственото е по-добра. Аз съм съгласен, по-добра форма е присъственото. Обаче, когато се налага дистанционно обучение, аз пък предлагам да се възползвам от някои предимства, които той има, и когато се провеждат тези обучения по различните предмети дистанционно, видеозаписите да се запазват, да се прави една сбирка по дадения предмет от дадено училище и тя да е напълно достъпна за всички, и за учители, и за ученици от същото, от други училища, и от граждани, от родители и така нататък. По този начин учениците, нали, има ред предимства, учениците ще могат да видят как се учи същия предмет в друго училище, какви начини, варианти има, подходи различни и прочее. Особено по философията. По философия това е много хубаво. И второ едно предложение, сега го казвам пред вас. Да, тук съм съгласен. Да, когато се налага, да. Аз също съм на принципа, че когато се налага. Но втория принцип е, когато се води присъствено в училище, да речем половината, хайде не половината, 5 ученика, да речем, отсъстват, болни са от нещо, да не са от китайски вирус, а примерно от друга някакво заболяване. Тези 5 ученика си стоят вкъщи, а в училище се води часове. Какво пречи тия часове да се записват и да са достъпни онлайн и тия 5 ученика вкъщи, които са да могат да дистанционно да присъстват, все едно са в час, няма да заразят там, нали, да. И същевременно ще им е и по-удобно за тях и също така няма да губят материал. Аз не виждам нищо лошо. И тия записи на часове, провеждани присъствено, пак да се прави сбирка и да се колекционират и да са достъпни, примерно ученици, които искат след време да се върнат към дадена тема, която едва сега са осъзнали, че е важна, възлово значение има, да се върнат, да видят какво се е говорило. Това е безценно за качеството на обучението. Как се отнасяте към тия две мои предложения? Аз ще го решил съм да го... Защо не бихте се съгласил? Аз не виждам нищо лошо в това. Какво ви притеснява вашите упражнения там, часове, лекции и прочее? А, това е авторски материал. Искате да кажете някой да не ви окраде идеите. Нали? Това ми се вижда съображение интересно, обаче как така
примерно той дори да вземе нещо от вас, това няма, има нещо лошо в това, че някой е взел нещо от вас и го е използвал, а пък вие, ако смятате, че е толкова, нали, авангардно вашето преподаване, защо не го патентовате по някакъв начин, нали, да си имате, да си запазите авторството? Така. А те може да наваксват, обаче какво пречи? Ами ето, примерно, някакви граждани, други преподаватели искат да видят как вие водите. Взаимно да си помагате по този начин. Не виждам причина да така толкова да сте консервативен и да не желаете такива нововъведения. Аз специално пък смятам, че това е хубаво. Мен ще ми е много интересно да видят други философи как водят часовете и те да видят при мен. Те да ми кажат своето отношение към начина, по който аз водя часове, да ми кажат критики и прочее. Това за мен има безценно значение и аз като им кажа, мисля, че за тях би имало значение. Защо да не ви помагат? А зависи какъв предмет преподавате. Интересно ми е какъв предмет. Ако преподавате, чуш език. Ама чудесно, ето, аз да речем искам да уча английски и вие, ето, вие английски преподавате, но и мен ще ми е, сега вярно, че вие ще губите, така ли? Това ли имате предвид, че аз мога да науча английски безплатно и това? Момент само да... Ало? Господин Воденичаров, водя конференция тук по дистанционното обучение. Да, по интернет. Тук имам един събеседник, преподава английски и водим и обсъждам. И аз имам две предложения, мен ми е интересно, какво ще кажете вие. Мен ми са предложенията такива. Нали сега почнаха учебните занятия, обаче на места се плашат много от китайския вирус и ще минават дистанционно. Аз предлагам, когато правят дистанционно обучение, записите да ги слагат на сайта на училището и всеки родител, учител, гражданин да може да отиде и да види как протичат тези часове. Така ще бъде интересно да видиш в различни училища, да сравняваш и прочее. Смятам, че не бива в секретност, в тайна да се водят тия занятия. Разбира се, знаеш, че съм против тайните. Да, аз предлагам пълна откритост, защото тайната говори, че има някаква нечиста съвест, нали? Чухте ли последния писец да ви го кажа на кажийската патка? Патката, да, какво казва? Да, вярно. Никво мина. Чуйте ви като бойка, вървите по магистралите. Да. Да, да. Това го забелязах и аз днес го обсъждаха там. Сега я обсъждаха кази. Аз пък имам теория, че тя още не му е простила на Бойко и го излага по този начин. Тя е жена, тя му отмъщава по този начин. Тя говори глупости и вреди по този начин на властта му. Ама тя е толкова проста, че той е проста, ама тя е още по-проста. Вижте, те жените, от една страна, жените поначало не са толкова в умствено отношение, обаче да не говорим, тя е много отмъстителна, той я нарече просто кърджалийска патка. Тя не може да му прости и безсъзнателно му отмъщава. Ама да, ако тук парламента как вървява с него и чистила, тя е чистантка, производителка на кофи. Тя е проектантка на кофи, тя прави различни видове кофи. Да. Ужас, да. Еми, добре, за да продължа диалога с този човек. Ще го напишеме от името на небезразличните граждани това предложение. Пълна гласност. Утре ще продължим. Хайде, чао.
Така, значи господин Виктор, вие казвате, че никъде на Запад го няма това, пълна прозрачност, какво се учи, и имате такъв аргумент за не за патента, ами за авторско право. До някъде съм склонен да го приема това. Обаче какво пречи ние, българите, да направим нещо ново, което в един момент може да се възприеме и на Запад? Има конференции, всякакви там семинари. Даден преподавател може да обяви. Законово и аз не знам как стои, обаче аз лично смятам, че не е толкова страшно, примерно друг преподавател да възприеме нещо от твоя. Това е нещо, което помага за развитието на науката, на образованието, и тия неща мисля, че трябва да се използват. Не е толкова страшно. А вижте, ние сме данъкоплатци, нали, гражданите. Финансираме с данъците си образованието. А какво става в образованието? Нямаме информация. Ето сега това дистанционно обучение, Министерството ни казва, било миналата година, няколко месеца, всичко било чудесно. Да, обаче искаме доказателства. Защо не ни дадат възможност да видиме как текат учебни часове по български език, история, математика, география и така нататък? Кой каквото го интересува? Имам предвид ние, дето финансираме образованието, гражданите, данъкоплатците. Нас ни интересува. Мен специално ме интересува. Да не говорим за това, че съм учител, който му се пречи от властта да си практикува професията. Цял живот съм бил учител и ме изритаха от образованието. Нали, нещо като дисидент съм. Остракиран съм от системата. Но мен ми е много интересно, примерно тия, които водят часовете в моето училище в момента, как ги водят. И аз съм небезразличен към това. И смятам, че ако ги водят много по-некачествено от мен, примерно, да допуснем, това ощетява учениците. И това снижава нивото на обучение по философия в моето училище, където съм работил 15 години. Така, неприемливо е студентите, които идват на занятията ми, си плащат такса за обучението. И не бива неплащащите да имат достъп до същото. Това тук го приемам, да речем. Плащащите са с привилегия. Така е във всяко добро и развито буржуазно общество. И в Германия образованието е безплатно. Сега, това такси, дето се плащат от студентите, да речем, е хубаво. Има го този момент, защото ще речат какъв е смисъла да плащаме, като след това можем безплатно да гледаме и да се обучаваме онлайн. Ама някой да научи нещо без да си е платил, нима е толкова страшно. Сега, ние учителите пък само за парите ли трябва да мислим? Ето аз от години наред, откакто ме изритаха от образователната система, всеки ден даже имам свои уроци, да не говорим колко казуси поставям. Всичко това е на така абсолютно идеалистична основа и не мисля за пари. Парите не са толкова важни. Вярно, трябва някак да живее преподавателя. Ето вие казвате, че храните. Аз го съобщавам това, защото се оказа, че след това на записа писмените въпроси и изказвания на господин Виктор не се виждат. Няма ги там. Не знам как да ги сложиме. Няма ги, а е хубаво да ги има, но ги няма. Не знам как може да се сложи. Ако знаете вие как да се запазат, обаче ето ги нямате, затова аз ги чета. Та господин Виктор казва, че храни малки деца. И аз съм хранил дете, когато съм бил учител с учителска заплата.
бяха доста ниски заплатите и тежко сме живели. Но в същото време съм и писал, и помагала, и съм ги подарявал на учениците, издавал съм ги със свои средства и така нататък. Защото, вижте, парите са нещо важно, но не бива, нали, те да ни пречат да се развиваме, да общуваме пълноценно, да се обогатяваме и така нататък. Аз като дам някаква идея, своята идея като я съобща, вие се обогатявате, а аз не обеднявам, нали, защото тази идея си остава и в мен. Тая идея мен като ме овладява, тя може да овладее и вас, от това печели идеята. Тази идея като се разпространява. Сега, вие, като, ако оцените много моята идея, да ми платите нещичко, но ето, хубаво е тая безкористност. Аз ви я подарявам, примерно. Ето сега това ще го подаря на Министерството, да се правят записи и на часовете в присъствено обучение и общо достъпни да бъдат. А тия въпроси около пари, авторски права и прочее, това може да се урегулира и мисля, че не е толкова страшно. Един учител, който не е готов безкористно да работи, нали, и без да мисли само за пари, може да им увеличат заплатите на учителите още, за да се компенсират тия там авторски права. Децата ви трябва да ядат, прав и прав сте, но вие не може да работите изцяло без пари. Ето аз в момента пък работя изцяло без пари. Сократ също е работил без никакви пари. Доколкото ми е известно, Христос също е бил учител и не е взимал нито заплата, нито е бил на щат към Министерство на религиозните въпроси в Римската империя. Нали, защото Юдея е била провинция на Римската империя. Тъй, че нека да не мислим по този начин. Да, моето дете е голямо и се работи и се осигурява. Обаче това не значи, че само по тази причина аз трябва да работя без пари, защото детето ми не е гладно и че може само да се храни. Вашите деца са малки, вие трябва да се грижите за тях. Обаче, вижте, господине, когато човек дава на другите хора безкористно, на него му пък се връща. Вие ще давате своите там, но, своя творчески подход, своята стил и така нататък, ако има тия записи. Пък същевременно ще може да отидете при други преподаватели да научите от тях нещо. И така взаимно ще се развивате и обогатявате. И мисля, че паричният въпрос тук трябва да бъде изведен извън скобата. Защото пък ако почнем каквото... Някой, примерно, ако е научил нещо много ценно от вас или от мен, примерно, какво му пречи в знак на благодарност, примерно да ви приведе именно някаква сума пари. И тогава вие ще имате повече пари за вашите деца, да им купите там обувки, чанти. Всичко се купува с пари, дах и храната в това число. Децата ми имат върховенство. Да, обаче, да, децата са нещо заслужаващо да бъде на високо място, но не трябва да засенчи това, защото вие като преподавател, вие не сте просто занаятчия, когато сте учител, нали? Ако малко по-идеалистично се отнасяте към професията си, тогава ще спечелите неща, които не се мерят с пари. Аз така мисля. Аз съм по тая линия. Ето ви дадох примери с Сократ и Христос. Не са взимали заплата и са разпространяли много ценни идеи, мъдрост, истини и така нататък. Ако са тръгнали да искат пари, всичко отива по дяволите и се обезсмисля.
Ако в едно общество сме способни, повече хора са способни на идеалистични, безкорисни постъпки, едно такова общество ще бъде много по-развито и богато и една такава човечност ще доведе до там, че няма да има застрашени от глад деца. Аз така смятам, господине. Защото той казва, тези неща няма значение, ако децата ми са гладни. Няма как да разчитам някой да ми даде нещо. Това не е сигурно, то може да е само спорадично, а децата ми имат върховенство, казва господин Виктор. Чета неговите. Да, преподавателите в развитите западни общества работят за пари, за заплата, нали, и там доста хубави заплати получават, за разлика от нас. И в Франция, и в Германия, и навсякъде учителите, преподавателите, професорите, нали, са много високо ценени. Така. Вярно е, но има неща, които стоят над това нещо. Парите не бива да са в центъра на всичко, защото тогава нещата не са верни. Ученето, образованието е духовна и идеалистична по естеството си дейност. Това, че човечеството е измислило парите, не знам дали си знаете, дали си давате сметка. Сократ също е имал деца, пък не е взимал никакви пари, имал доста проблеми и жена му се е грижала за децата, защото Сократ има теория, че това е женска работа, грижите за децата. Мъжете трябва да се занимават с други неща. Те търсят истината и се занимават с философия. Той е бил безделник в очите на жена си и така нататък. Но има голям конфликт Сократ с тия учители, първи учители, които не се свенели да взимат пари. Сократ казва, че знанието е безценно, мъдростта да не говорим, нали? И не може да се оцени с пари и по тая причина е грозно да се търгува. Да, учителя да стане търговец на знания, това е според Сократ аморално и принизява достоинството на знанието. Примерно, аз ако дам една идея, философска идея, да я почна да я продавам. Не знам, и в наше време го има. Има такива, как се наричат, специалисти или експерти, лектори по личностно развитие, които правят всичко с оглед да вземат пари на клиентите, да станат по-известни, нали, пишат книги с цел печалба, правят семинари, в които взимат доста пари. Нали, те работят в тая област и много мислят за парите. Ето господин Виктор каза, не мога да се съглася с Сократ и си тръгна. Останах аз сам. Ами, да. Тези по личностно развитие, дето много мислят за пари, сега няма да споменавам имена, те какви ли не така, начини, пенизи да го наречем, използват с цел да съблазняват хората, да се записват при тях. Те са гръмки, те са атрактивни с цел, нали, да събират голяма публика и да печелят много пари. Еди, кой си като някакъв гуру в зала едно на НДК събрал еди колко си хиляди почитатели и им изнесъл беседа и всеки си платил и той взима луди пари. Мен това ми се вижда, не сега ще кажа някой ти гранчаро завиждаш и затова проповядваш такъв идеализъм, но на мен това ми се вижда, как да кажа, той може да има гениални идеи, обаче той е паричен момент, тази печалбарска настройка, всичко опошлява. Не може истинските неща да се правят по този начин. В вековната история, нали, ето и в манастири, и в университети, нали, не е било толкова, не се е мислило толкова за
парите. Вярно, трябва да се живее и монасите. Извинявам се много, бях нощна смяна. Втори път се прозявам сериозно и това говори, ето наближава, то мина 9 часа. Аз съм, не съм спал миналата нощ и затова се чувствам толкова изморен. Сънят е нещо много важно. Така, еми благодаря, мисля, че казах най-важното. Предлагам пълна гласност. Екстравагантна е тази идея. Има много доводи против. Ето господин Виктор каза някои важни неща. Според мен за авторски права, за не знам си какво, не бил съгласен да се излъчват присъствени негови занятия по интернет, за да може. Защото таксите там, нали, едни плащат пък, за да получат правото да учат при него, пък други безплатно да ползват същото, му се вижда неправилно и така нататък. Толкова за сега. До нови срещи. Къде е камерата, бе? Тук е камерата. Да. Ало?